Нека да разгледаме. Преди 20 години почистването се извършваше ръчно. Беше мръсно, досадно и отнемаше време. Преди 10 години хората все още използваха старомодни прахосмокачки. Те бяха слаби, шумни, обемисти и скъпи, което ги правеше недостъпни. След известно онлайн проучване избрах тази. Нека я тестваме, за да видим дали оправдава репутацията си. Истинският тест за една прахосмокачка е нейната всмукателна мощност. Тя не само събира прах, но и събира отпадъци. Бях напълно изумен. Знаех, че страхотно и се представи абсолютно брилянтно. Онлайн демонстрацията изглеждаше страхотно, затова я купих. Невероятно лесна е за използване. Очаквах качество, но тази прахосмокачка надмина очакванията ми, казвал съм го безброй пъти. Тази прахосмокачка е невероятна. Какво има за губене? Възползвайте се от тази възможност, изпитайте истинската и мощ днес. Цената определено ще ви впечатли. Кой казва, че само обемистите прахосмокачки трябва да са мощни? Откакто го използвам, няма никакви остатъци. Мръсотия, пясък и коса изчезват мигновено. Подобрява почистването за заети хора като нас. Купете си една, преди да шофирате. Лесно почистване е с една ръка. Моторът, внесен от Франция, осигурява мощност с индустриален клас. Лесно събира мръсотия, прах и коса. Смукателна мощност от 15 000 па и функция на турбовентилатор улесняват премахването на прах и паднали листа от колата ви. Почиствайте без усилие и безгрижие. Освен това е мощна прахосмокачка. Тази многофункционална въздушна помпа замества множество устройства. Спестете пари и грижи.